Господин Киров, днес подписахте договора за поредния спечелен проект, голям инфраструктурен за нашия град. Разкажете ни с повече подробности каква е цената на проекта и какви дейности ще се реализират по него. Днес преди обяд в Държавен фонд земеделие подписахме проекта на община Елхово за благоустрояване на централна градска част. Проектът наистина бих казал, че поне аз лично и моят екип работим по този проект вече близо пета година. С идеята, когато стартирахме, направихме тогава идейните проекти и почти година и половина чакаме да бъде одобрен. Проектът е на стоеност 1 500 000 лева. Това е одобрената сума. 1 490 някъде. Обхваща ремонт на централната градска част, на площадното пространство, градинката към площада, т.е. пред хотела, подходите, които са към пощата и към пазара, да се направят в същата настилка, каквато и пешеходната зона. Имаме предвидени водни обекти, също така проектът обхваща и ремонт в градинката пред кафенето Централ на улица Търговска. Там се предвиждат така наречените сухи фонтани с детски кът, както е по проект замък. Ще има детски замък. Хубавото е, че предвиждаме по този проект да бъде ремонтирана и улица 3 март от пресечката с Бистрица до кръговото на площад Христо Ботев, като там предвиждаме пълен ремонт на уличното платно и отделно с подмяна както на бордюрите, така и на тротуарите. Надявам се, че наистина ще успеем да го реализираме проекта, така че наистина да се получи хубава тази централна част на града ни. Общо взето, за първи път се сблъскваме с така толкова мащабен от гледна точка на вертикалната планировка проект, но се надявам, че в края на идната година наистина всички елховли ще се радваме на един нов площад и също така и на улицата 3 март. Какви дейности предстоят за реалното започване за изпълнение на проекта? Първото нещо, което трябва да направим, и още и днес с колегите ми тук сме започнахме да подготвяме графика за обществените поръчки, който трябва да бъде утвърден от Държавен фонд земеделие. И на идната сесия на Общинския съвет аз ще поискам решение от Общинския съвет, с което да ми дадат право, за да обезпеча и да подпиша запис на заповед за приблизително 600 000 лева, което е авансовото плащане по проекта, за да може целта е до края на годината в общината да постъпи авансовото плащане по проекта. Честно казано, най-тежки са процедурите при такъв вид строителство, тъй като всяко едно условие, заложено в документацията, може да се приеме като ограничително, а в същия момент ние искаме да гарантираме, че фирмите, които ще работят, реално имат капацитета както от специалисти, така и от машини, които да могат реално да извършат съответната строителна монтажна работа. Но през годините сме доказали, че се справяме с това нещо. Надявам се и този път да успеем. Споменахте и кръговото. Проектът, който ще реализирате сега, ще се свърже ли с другия ваш проект на общината за благоустрояване на кръговото? Да, ние имаме такъв проект, който е входиран в разплащателна агенция през местната инициативна група.
който предвижда също подмяна на тротуарните настилки на пътното платно на кръговото на площад Христо Ботев до нотариата. Там също предвиждаме да има воден елемент в средата на кръговото. И когато проектирахме тези неща, направен е така единия проект и другия, че те да могат да се свържат точно в началото на кръговото от към улица 3 март. И не случайно тази година ние извършихме ремонт на водопроводната мрежа, като аз държах централна градска част 3 март и кръговото да бъдат изцяло ремонтиране, защото ако след това направим при не подменена водопроводна мрежа ремонт отгоре, то бих казал, че нищо не сме направили. Спазваме се, може би, практиката, която имаме и стила на работа, така постъпихме и на Стамбулийски, така правим и тук.